What? Какво става? Виж е колата! Къде? What? Не, виж е какво прави? Плуваш си вътре в това ли? Не, виждаш ли какво прави в момента? Левитираш тая кула. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Raft. Днес отново сме тук с Никича и сме готови за скамас. Тежка скамас. Тежка скамазня. И в момента имаме всички тези работи тук. Всякакви неща, които се пекат и тиквички и така да е репички. Аз ти казвам, това е заразно. Почва се. Да бъркаш тиквички с репички, това е заразно. И както ще тук имаме всички тези кетчери, които събират работи постоянно и скамаза е пълен. Виждате колко много ресурси се събраха тук-що. Гарантирам ви, че преди точно 2 минути ги убихме. Опа, имаме скамазейшън! Скамазейшън! Бой поколешън. Аз представя тук да запознам с бизнеса с тиквичките. Гледа се поставя. Не стига, че ме отхапа за мея рафт. Ме и захапа. Долна акула. Долна акулешън. Гледа какво става. Не го е срам. Тук храна да има. Аз съм тиквения бос. Аз босъл на акулата. Имам супер много акулско месо тук. Искаш ли да ти почерпя едно? Заповядай. Я дай да метна, да вкарам аз един протеинец, къде го метна? Карвай тежък протеинец. Айде, о, какво е грамадно обаче? О, много добре. Айде, отиде. Грамадно на грамадно приключи. Нека само да ви покажа, ние ви обещахме един епизод, че ще съберем адски много ресурси. Искам сега да покажа тези честове. Тук имаме скамазейшън. И най-хубавото е, че и двамата напълнихме тези честове. Т.е. да има този глич в самата игра. Когато Никича отвори честа, той вижда само неговите работи, а когато аз отворя моя чест, виждам само моите работи. Скамас. Тежък скамас. Абсолютно. Имам честове с краповиц, с дърво, с тач и заобщо каквото пожелаем. И малко сме големили с нашото рафче, нали? Да, така малко. Елегантно. Имаме много палмейшън. О, не. Сега не мога да събирам кокозейшън. Това е лошо между другото. Знаеш защо се случва? Аз имам теория, че когато отсечеш палмата и останат кокоси, които не си обрал, те кокоси се гоустват и съответно не можеш да ги вземеш. Също пробвам да събирам докато падат тогава. Между другото, да, почвам да сека тежки палмейшени и след това смятам да поработя малко върху нашия сал. Правилно. Да поразширя малко нашия сал. Леле. Колко коса ми паднаха на главата? Да. Наистина. Сигурно 4 коса и така изведнъж бум. При мен има 6 на земята, не мога да взема, жалко до сега ги събирах, ама живи здрави ресурс има. Ами аз си пробвам да почваме стеницата. Да, между другото, нека да почваме стеницата. Както виждате, това е част от кръг. Въпреки че ми се гледа, че е много част от кръг. Част от полукръг. И това нещо, само да взема малко тачовици. Тежки тъчния. Течовицата, трак. Бум. А от тук ги почваме така, нали? Да. Почваме така тези стенички и ще бъдат поставени от всякъде. Дори, може ли да поберем и прозорци тук там? Между другото, тая лампа трябва да я мръдна малко. Значи и прозорчета слагаме. Тя да си взема материалейшън. Опа! Чакай малко. Проблем ли? Да. Малко самия крик не е равен. Добре, секунда. Трябва да направя още някакво фаундейшена. Малко фундацийки. Да. Малко фундацийки да направя. Да. Упс, да. What? What? Ще не мога да сложа фундация. Оу! Тяска въжета, аха, въжета е за скамаза било. Искаш и въжета? За скамаза било. Не, имам. Идеята е, че самия сал, по-вътрешния блок, не е идеален. И сега трябва да махнем, че тези двете стени, ако искаме да минаваме от ето тук, и да сложа и тоя фондейшън. И тая махам в такъв случай. Дъп. Обаче в такъв случай. Идеята е, че винаги трябва да има един блок около самата стена, за да може да обикаляме около този кръг. И съответно, ако нейшъна нападне, да може да го пребием тежко с копиевицето. Добре. Копиевицето. През колко ще слагаме и прозорци?
виж, не знам. През колко да слагаме прозорци? Примерно, ето тук да сложим по един прозорец. Къде сте всъщност? Yeah. Ето тук да сложим един прозорец. Един прозор нейшн. Айде. По-скоро. Ето тук. Вътрешната страна. И нещо, което не се образих всъщност, е, че ще е най-добре, ако направя вътрешната част да запълним самото нещо. Това значи ще работим доста по-лесно. Да, между другото. Почвам. Давай, аз тук ще се слагам стените. Аз съм зидаря. Оп. Зидарю. През колко слагам прозорец? Значи през две прозорец. Или много прозорец ще станат. Пробай, не би трябвало да станат много прозорци. Добре, значи едно, две, и това трябва да е прозорец в така случай. Що ти прозорейшн? Така. Това ще е прозорейшн. Имаме прозорец. Това между другото много голям сал. Ще стане гигантски. Гигантейшн, както ви обещахме. Оп! Едно. Пропаднах малко аз. Прозорец. Едно, две, прозорец. О, Акулнейшън напада! Не! Дръж. Много късно дойдох, отхапа го. Твоята кожа! Тъпа акула! Няма да кашляме само. Стига кашлява. Чат имам за водицата. Да. Тежък бизнес с варена ръка, гледайте какво става. Три казания. Штрак. Тежка ракиовица. И поставям пак. Между другото, нали, едно от най-силните питиета, алкохолни питиета, се вари именно от кокос. Да. Забравих му името на това нещо, обаче наистина много силен алкохол. Аз съм чул, че много тежка алкохол. И от както си има. Да, също и от както си. Текилейшн. Ще пусна се пекнат едни тикачки. Добре, тук с прозорците изглежда много щупено. Много яко. Много яко. И представи си като направим още етажи. Ще изглежда брутално. Даже виж, аз какво ти предлагам. Ето тук, например, да сложим още една стена. Примерно, ето така тук. Какво ще кажеш за това? Ето също долу да видя. Идеята ето тук да има още една стена. Виж. За да има само по едно блокче тук отвън. Добре. По този начин изглежда една идея по-кръгло. Това има някакъв смисъл. Супер. Трябва да се направим малко торчовици между другото. Да. Имаме материал, нека да нямаме. Да, имаме супер много скраб. Така че това е последния. Тук е някакъв скама се заформя. Това между другото ще изисква супер много. Ще иска супер много ресурси, за да го запълня. Тук също не е равно. Или аз се бъркам. Аз свърших почти всички тачовици между другото. А, ти си почвал да запълваш тук. Има, аз ще дам. Така. И тук прозорейшн, добре. Но, две прозорейшн. О, не, аз свърших дъските. Това ще там, няма страшно. Те са по-евтиния материал, имам доста от тях. Или по-скоро по-често срещания. Бум! Имам и пирони. Не знам откъде имам тези пирони. What? От някоя бъчо си ги завчава, че ми свърших имам дъските, хубаво да си взема от честа. И ти там ли дъски? Не, няма нужда за сега. Маля, тук материали да искате. В момент си напълних инвентара с билдинг блокове и така. Да има. Да. Добре. Комната е много красива. Цак. Опс. Тук навътре май трябва да е. Вау. И са тук на две стенички. Опс. Само секунда, защото тук Акулнейшън отхапа едно нещо. Добре. Е, сега ще ви сложим фенерчета, само да направя стеничката, штрак. И тук прозорелейшън.
Колко бързо отидат всичките материали. Да, нали отвънка трябваше да има цял блок постоянно. Дъп. Тя че е много тъмно. Правя си един фенер, трябва да има материал. И аз тъмна за това дойдох тук. Направя някои даже. Фенеровици. Тежки ферони. Какво трябваше за тях? Трябваше въже и... Я всъщност ще погледам. Чаша ми микс кералти. Дърво? Чаши скраб. Добре, easy peasy lemon squeezy. Бум. На всеки я го слагам по едно. По един фенерец. Трябва one patient е така. Не, колко блока? Ми, във всеки от тия ъгълчетата сложих по едно. Ясно. Аха. Сете ли? Да, видях. Изглежда добре. Определен. Така, супер. Няма да кашеш сам. Аз между другото отивам да обера кетчерите. Добре. Имаме доста работи там. Да. Ние такова не сме ходили там, но смятай какво става. Ле. Чак карам три бързи води. Колко много работи направо наистина. Тук ле. Мале колко скраб. Да. Тежки лампи ще има. Ако може между другото ми дай тач. Защото почти свърших тача. Може разбира се, имам тонове. Супер. Само да напълна водица. Дъскици имам. Скраповица, колкото искаш. Аз ще взема да направя още някакво фенери. Фенеровици. Да, точно. Оп. Назад Акулнейшън. О, убих Акулнейшън. Бро, е тук ти мятам. 4 меса, тежки меса. Оп, мерси. Супер. Тачовици. Тачовици. Бум. Ето още 10, айде. Чето вече съм пич. Перфектно. Оп, няма да кашляме. Не. Оп. Три водици е така тежко на екс. А така. Да затулим джазата. В тази жена няма как. Цак. Тук ще е прозорец. Така, тук ще е прозорец. Цак. Че тук ми се губи как трябва да е. Идвам на помощ секунда. Я да ви. Къде си ти? При кръгчето, тук задна част е, тук не съм сигурен, нали, е тук трябваше да завия. Аха. Да. Така трябва да е. И сега къде трябва да сложа следващото, е тук пък. Мхм. Така трябва. Е така? Да, не. Да, точно така. Така. Ай, сега тук завой, тук... Да, завой. Добре. Easy skins. Окей, половината нещо е запълнено. Супер. Стани още доста. Аз съм се съсредоточил. Ай, сега ще се разговоря след секунди. Така. Ага, и тук го оставам за още един вход, нали така? Мхм. Добре, минаваме на тежка стена. Това нещо ще стане толкова голямо. Да. Ле. Добре, тема за дъсковици. Има вероятност между друго да нямам дъсковици, ако ти имаш. Аз имам. Имам всичко, имам, няма страшно. Това нещо поглъща материали. О, да. Тежко материал. Този път не свършиха кое? Дъските отново. И тачовиците. Окей, време е да скамазя малко палми аз. Скамази. It's time for palmation. Castration. 300 кастровици на ро. Че тук ще сложим едно прозорче. Оп. Кръкоре ме стомаха. Ле. Да не стане лошо. Да не припаднем.
ще ги разместим малко така. Ме ми свършиха също дъските. Отивам за дъски. Леле, това става гигантско. Това става наистина гигантско. Много, много яко ще бъде. Да, и представяш всички островчета. Така ли, всички работи накачени към този сал да са такива триъгълни. Ще станеш чупено яко. О, да. Правим го. Сцепление на макс. Йоп. Така, сега след малко ще искам аз за палмите. Само да събера работите от палмите. Дейм. Почти всичките материали свършиха. 3 часа с материали. О, не, не са. Имам си. Така. Аз сложих най-малко дъски, между другото. Тея плами са много добри. Доста ресурси дават. Това си е way to go. Штрак. И сега 200 ни остават последното. Тея кула почне да се доближа доста. Това не е добре. Затворих кръга. Сам почвам фундейшън на земицата. И аз знам да помагам с фундейшнс. Ти в коя посока ги слагаш? Знаеш какво? Малко сме размислили. Дап. Не гледам посоката. Няма страшно. Те размислили. Ще яко ако са по един същи начин обаче. Това да ти е проблема. На време, да. Всъщност има шанс да го направим. Само средата няма да е точно. Да, виж. Само средата е сложена по различен начин. Йо. Нещо като пътечки. Да. Ти колко си ме дразни, че не може да бъде. Те са тук по земята на средата на кръга. Кво? Като по учебник. Абсолютно дотъркале се, чак до тук. Дейм. Ооо, вижте колко е яко е. Но, трябва да сложи някакво фенерчета. Вътре. Да, между другото ще трябва. О, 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 акулейшън чувам някъде. А така, 5 фенера и на рол. Имам проблем с акулейшън между другото. А не, няма. А, какво се случва? What? Ще служа всеки го по една. Секунда турбис. Помислих, че акулейшън е точно тук до нас. Тук две дупки има между другото на салчета, не знам дали са от таковата. Не, не, от мен. Нямах материали да ги довърша, да ги запълня. Е, време дойде и за последната палма. Между другото нямам кокосови семена, за да нася нови палми. Това е странно. Е, нямаш и кокоси? Не мога да ги взема. И аз. Това ще е кофти. Да. Но ми свършиха материалейшните за фенери. Ма сложих бая вътре. Ооо, определено. Аз имам още фенери между другото, къде да ги сложа? Аха, видя горе-долу къде ги слагаш, да. Аз имам още един в себе си. Само слагам само. Няма да кашеш. Ей, тук слагам. И аз имам още един. Ти имам за водица. Тук има 3000 кокоса, които не мога ги правим нищо. На земята, много тъжно. При малко ги събирахме сега. Знаеш какво забелязах тук, що? Какво? Моите лампи светят, а твоите не. А, не, грешка. Явно се загасят по различно време, не знам. Оп. Намерих скамас, семки. О, тук слагаме. Тя ви да... Добре, на къде ще го правим за втория етаж? Самата стълба? Мислих си да е точно по средата. Добре, дадим как ще стои. Обаче от кой вход? Или от двата? От този централния, откъдето са фермите, примерно ето тук някъде да е самото фаундейшън, че. Добре. Е тук някъде, примерно. Е така. Супер. Перфектно. Леко пропадваница. Дъп. Супер. Сега ще оправим дупките. Добре. Бум. Готов.
Лошото е, че без памет. Леле, колко бъчи ме. Оо, нали знаеш моята скала схема, влизам в морето. При мен няма никакви бъчи. Всичките бъчи са при теб. А, не мога ги взема. Ноп, не мога ги взема. Лили път можех, този път не. Лошо. Сега. Трябва да започна да слагам пилари, предполагам. През колко блока трябваше да са пилърите? През два, нали? Ми, през едно. През едно. Окей. Нали, пилър, празно пилър. Пилър, празно пилър. Ясно, ясно. Тук засаждам нивята. Идвам аз само да събера палмичките. Абе, тия кокоси много тъжно, че не мога да събирам. Да, между другото. Трябва да има някакъв фиг за това. Еми, като си презаредиш света, това е вероятно. Mm-hmm. Аз тук имам няколко 20 кокоса, които ще ми дадат семена. Леле, колко много пилари. Това изглежда много яко с новото пилари. Ооо, работи в кетчерите. И в момента при теб, между другото, няма нищо в кетчерите, нали? Също да. При теб има съвсем различни айтеми. Да, да. Аз тук що ги обрах. Интересно. Пред мен си има други си предмети, пред теб си има трети. Лудница. Иди разбирай. Кое е твое, кое е мое? Оп, 7 семена. За 7 палмейшена. Айде палмейшените. Отново. Айде на палмичките. Пресни палми. Оп, трябва просто кажете в коментарите дали ви кефи колко сцепено се случва. Много сцепено се получава. Това ще е... Рафта на палма. The best raft ever. Между другото по-хубав рафт, аз съм сигурен, че не мога намерите в момента. Мхм. Няма къде. Какво е нужно за един пилър? Ооо, нужен е скраб за пилъра. Скраплей. Ти имаш ли някакви дъски? Имам. Винаги. Супер. Да ти дам ли? Дап. Не бих отказал. Само да наслам малко подовица. Ооо! Слежа много яко така с втория етаж. Да. Е там където трябва да слагам, между другото не се е такова. Няма пиларовица. А къде тоест? Е тук. А ти сложи вече. Да. О, виж колко брутално става. Пиларовица навсякъде. Оп. Бяхме изкамазени току-що. Отиде. Да. Ма сравнително малко. Си взе. О, това изглежда много яко. Къде тук вътре? Тук защо е възстана? Интересно. Когато го коригирах това нещо май. А, добре. Защото и двете страни. И двете страни. Повече място аз. Викам, аз адекватен съм. Не довиждам ли? Какво се случва? Бум! Е, сега ще дам дъскици, нали това искаш? Дап. Е, за продължа пиларнята. И аз току-що ги излясах всичките тук за пот отгоре. А не, имам 10 мене. Аз сега ще удрежа на памечка и ще дам. Окей, супер. О, брутално става. Перфектно. Най-екерафт. Най-екерафт ever. Че ги опаткам тия хубко сляха. Между другото няма да е зле, ако си внесем... Ооо! Колко бъчви се задават насам! Ооо, елате тука! Ооо! Това аз ги виждам. 3 или 4 са. Така, ето ти дискейшън. Опс, къде си? Аха. Айде, чекайте. Гиб да дъска, бус! Ето ти 10-тица. Супер. За сега, за да мога да слагам пот отгоре. Mm-hmm. Трябва да са достатъчни за пилърня. О да, определено са достатъчни. Вече би трябвало да можеш да слоеш пот навсякъде. Да. О, не, това е уникално. Тук и ще ги напълниш всякакви тук интериорни простоти, много яко. Дап. Че няма повече дъскици. Тъжна работа. Аз почвам тогава втория етаж направо. Давай. Оп!
паднах. Сега като пораснат палмейшените, ще има стабилно дъски. И тачовици и всякакви работи. Да, тъй като пораснат палмите, директно втори етаж, easy skins. Между другото, кажи ми какво мислиш за това, което правя в момента. Те някак си леко като пирамида. Как изглежда това? Да, свърших дъските. Да. За да направим повече, се едно в един момент да завърши отгоре супер тясно. Дап. Да, това ще ти продължи аз. Супер. Обаче какво сети? Да го правим през два етажа. Добре. Аре да е някакво супер високо да го направим. Да, да, ще го направим супер високо, супер чупеното. Значи, правим го. Правим го, определено го правим. Аз като гледам, вече време е станало за края на този епизод. Дъп, ще го направим в следващия епизод. Абсолютно. Ако този епизод ви е харесал, какво ви кажеш? Трябва да на малко вода. Давай. Удари, удари за последно, че епизод свърши. И жасахме зелата водица. И да. Тук има една тиквичка. Тиквичка! Една репичка. Тежко заразен си вече. Тежко заразен. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Рафта. Като ви е харесал, знаете какво да направите, преплескайте лайк бутона, също така не забравяйте да пустите канала на Никича, да се абонирате, да направите по един сабскрип на двата канала. И с вас ще се видим следващия път. Чао!